Ами, какво става, съм Рос? Аз съм гения на физиката. Не чакай, че... Си снежния дървар, брат. А, харесаш ли циците ми? Имаш тако... Имаш тако голям... Лапай, иди. Така, ще изграм... Стига си ме питал един същи въпрос. Мамо! Мамо! Побавля, мамо! Виска! Мамо, защо обиха казанка, мамо? Ало, тези деца, толкова са невъзкъде. Ало, главата ми. Подължавай, главички, може ще справиш. Мамо, защо оби казанка? О, колко е красиво. Това е сега, като на Титаник. А ти именно аз натрех това да кажа. Хайде, хайде. Гадно. Защото в момента е към 11 часа и... Само топка... Не, не... А! Майка! Леко! А че се пъта? А че се пъта? Та планена маха ги те... Е, муче! Е, муче! Айде ма маха и ти нужен съм на отбора ви! Не успяваме стресиш, тъпа игра, не успяваме стресиш. Опитва се да не стреси. Штръпна ми крака. Краката до коле. Имаме си магазинче. Можем да сменим... А, това е много яко! Леле, може... О! Супер яко! Направо не мога повярвам! О! Толкова си яко! Искам друга... А, така си като забърка. А, по нощичка! И, така... Ей, каква е маската? Мажоретка! Ай, ще останем така. А, не, искам да си така. Искам да си най-хубавото пони. Заспал пони. О, искаш ли си мечката? Няма да ти дам мечката! Продължаваме! Къци е степ! Къци е степ! Къци! Къци! О! Е! Пс! Пикте ми, пикте ми! О! Аз съм маса! Аз съм маса, пита на мен! Искам да пита на мен, защото съм маса! Добре, защо нищо не правиш? Какво искаш сега? Къв си ти? Тоже, ти ли си ти, бе? Просто ме убиме, моля те! Тоже, ти ли си? Това не беше точно. Давай ти, чица! Мама, мама, трябва да го видиш, давай! Не ме обиждаш, ще те прибия!